Здравейте хора! Днес ще има видеоклип так, въпроси и отговори. Нека да започваме. Така. Първият въпрос е: има ли прякор, с който само семейството се нарича? Ами, при мен няма. Мен не наричат Мария в Кумрия. Да, чухте я. Втори въпрос е: какъв е най-странният ти навик? Най-странният ми навик е да си девчина. Най-странният ми навик е да ям вафа стартор. What the fuck? Трети въпрос: каква е твоята странна фобия? Нямам. Мен ме е страх много от бани и туалет. Глупости. Така, четвърти въпрос: коя е песента, която Танечко си пуска вкъщи? Няма песен, която си пускам Танечко вкъщи. И аз всичките си ги пускам явно. Пети въпрос: какво правиш, когато си нервна? Дъвчеш си ногтите. Аз гъвам оригами. Така. Какво може да те изкара извън нерви? Човек, който се облича грозно. Някой, който ми бърка в нещата без позволение. Още ми просто, от коя страна на леглото спа? Ами, зависи от коя страна ще погледне, от различни страни спа, така че да. Моето легло нямам страните, че спя по средата. Коя е първата ти пусна играчка? Първата ми пусна играчка е едно кученце. А на мен е две магаренца, в които всяка вечер, преди да заспя, си пъхах котренцето в опашките им, понеже те бяха разшити. Бях на две. Да. Девети въпрос: какво винаги си поръчваш, когато си на кафето? 3 в 1 или капи? Или някакво газирано? Чик, вино, капучино или лате, какво беше на Starbucks? Много беше готино. Абе, просто с нещо от Starbucks. Не, тъпа е. Девети въпрос: кой ритуал за кръста искаш да изпълниш, но винаги те мързи? Да си мажа крем на лицето вечер. Това е най-гадното ми нещо. Да си правя домашни маски. Много искам, обаче не го не купя. Така, да. Продължаваме с 11 въпрос. Откъде гледаш, когато се къпеш? На тавана. Определено винаги на тавана. Натам. Да, наляво. 12 въпрос. Най-странното нещо, което можеш да правиш с тялото си? Нищо. Просто нищо. Не мога. Просто го кажи, че не можеш. Бранча като трабанче. Просто не можеш. Тъпо е. 13 въпрос. Коя е любимата ти вредна храна? Чипсове, суделеди и всичко сладко и студено. Пионер. 14 въпрос. Коя е думата, която използваш постоянно? Обичам те. Винаги обичам те. О. Да. И 15 въпрос, това е последния въпрос. С какво си облечена, когато спиш? Нощница, къси панталони и широка бяла тениска. Туника с котка. Да. И да, това бяха 15 въпроса. Надявам се да ви харесал клипът. Ако ви е харесал, се абонирайте за мен и дайте там за. Чао!